подобна стратегическа авиация на практика, транспорта в случая, се използва именно в такива моменти. Тоест, когато е необходимо да се превозват съответните сили за бързо реагиране, за последващите отговори и така нататък. Така че това е способност, която България няма как да притежава самостоятелно, тъй като това е изключително скъпо нещо. В момента имаме риск от сериозна бежанска вълна. В един момент може да се окаже, че България има необходимост от сериозна помощ от съюзници, например, по отношение на справянето с бежанската вълна. Включително изграждане на центрове за настаняване извън хотелите, които се ползват в момента и така нататък. Това налага и ще наложи, най-вероятно, допълнително разполагане на средства за създаване на подобни места. Включително палатки, санитарни възли и много други неща. Инфраструктура, най-общо казвам. Тази инфраструктура трябва да се транспортира по някакъв начин. И тук именно влиза вече ролята пък в чисто граждански аспект на подобни самолети. Тоест тяхната функция не е само военна потенциално тогава, когато се активират определени планове, но тя е и гражданска.